Здравейте, ние сме Дара и Николай. А вие гледате подкаст Зоната, един проект свързан с 165 годишнината на Средно училище Христо Ботев, град Нова Загора. Нашето училище векове наред разпространява светлината на знанието сред общността и много хора са свързани с него, както пряко, така и косвено. В днешния епизод сме поканили една от нашите най-любими учителки, заедно с нейната дъщеря и нямаме търпение да си поговорим с тях. С огромно вълнение ви представяме Димитринка Балчева, учител по география и икономика, и капитан Станислава Балчева, пилот в състава на 24-та авиобаза Крумово. Здравейте! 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 Първо ви искаме да ви благодарим, че приехте поканата ни да участвате в четвъртия епизод на подкаст Зоната и специални благодарности на вас, че пропътувахте толкова километри, за да се срещнете с нас. За мен е удоволствие, че млади хора като вас са подели такава инициатива, която в момента е доста популярна и давате гласност и популярност на училището и на хората, които работят в него. Госпожо Балчева, вие ни преподавате по география от много време и бихме могли да кажем, че вече се познаваме доста добре, но никога всъщност не сте ни разказвали как се зароди вашата обич към географията. Затова днес искаме да знаем как станахте учител по география и дали беше планувано или по-скоро стана спонтанно. Не е било спонтанно, защото аз още от малка обичах да събирам децата покрай къщи, в които живеем и да ги уча на нещо си. На това да се избера да бъда учителка по география, тази любов имам към тия два предмета от две мои учителки. Едната учителка ми беше между 5, 6 и 7 клас, а другата е учителка, която също така оказа доста съществена роля в моя избор. Е учителката ми, която беше по география в горния курс, т.е. там 10, 11, 12 клас. Госпожа Ганчева, тя още е жива и здрава. И аз по-скоро обичах повече географията, но тогава, когато кандидатствах, трябваше да кандидатствам история, за да уча история и география. Защото по мое време, ако кандидатстваш география, можеш да учиш само икономика или метеорология. И за това винаги аз наистина не е било спонтанно, винаги съм искала да бъда учителка. А бихте ли споделили какви са най-големите предизвикателства за един учител да преподава в днешно време? Може би всеки ден ме предизвиквате и аз винаги си го казвам, но най-голямото предизвикателство да ви накарам, въпреки за обикаляща ни действителност, да се отстоявате позициите и да докажете, че нищо не е така, както изглежда. Винаги може да бъде по-добре, да се отстоявате своите интереси, просто да бъдете хора, които се стремят към нещо. Може би ми прави впечатление, че все се налага тази максима, че сте безотговорни. То просто исках да докажете обратното, че сте отговорни хора. Това е предизвикателството. А освен учител, вие сте и майка на една прекрасна дъщеря, която със сигурност ви кара да се гордеете много. И сега бих желал да отправя един въпрос към капитан Станислава Балчева. Какво ви накара да изберете тази професия точно? Тази професия не съм я избрала случайно, не беше моя детска мечта. Просто когато моите съученици вече в 10-ти клас знаеха какво ще учат 11-ти, аз нямах представа, тъй като търсих нещото, което ще ми доставя удоволствие. Благодарение на това, че отидох на море, гледах самолетите, които кацат на летище Сарафово, и благодарение на това, че гледах как моите колеги от авиобаза Безмер летят над Нова Загора, в мен се породи чувството, че искам и аз да бъда пилот и да усетя това, да бъда свободна и да усетя какво е да летиш с птиците. Все пак знаем, че от миналото знаем, че най-основната цел на човечеството е да достигнат Слънцето, където са били боговете. Затова летенето ти дава една свобода, която
никъде другаде не можеш да я получиш, да усетиш как се реят птиците. Едно от най-страхотните чувства, което може да изпита човек. Така че за мен избора да бъда пилот беше изключително осъзнат. Бях вече на 17 годишна възраст и пред мен стояха два избора, дали да бъда пилот в гражданска авиация или пилот в военновъздушните сили. При мен съдбата беше такава, че станах част от редиците на българска армия и в частност на военновъздушните сили. А какви са нужните качества за човек, който иска да се занимава с длъжност като вашата? Първо, осъзнатост. Второ, малко лудост в себе си, тъй като професията не е никак лесна. Трябва да имаш много голяма психологическа устойчивост. Медицинската годност е едно от основните качества, тъй като ако имаш медицински проблеми, които ако се качиш в въздухоплавателно средство могат да се влошат, също са от много голямо значение. Така че основно мога да кажа, че трябва да имаш психиката, да се пребориш с това, да разбереш, че може би няма да се върнеш при семейството си, тъй като това също е част от нашата работа. Не всеки път и не всеки от нас има късмета за това, като излети да се върне при семейството си жив и здрав. Така че когато избираш точно тази професия, трябва да си запознат с всички нейни рискове, да си изключително осъзнат и да си направил своите преценки сам за себе си. Готов ли си да пожертваш нещо в името на това да бъдеш пилот? В днешно време знаем, че често се случва децата да наследяват изборите на родителите си. При вас лично майка ви повлия ли ви на избора на професия и някога искала ли сте да станете учител? Когато бях по-малка, тъй като баща ми е военнослужещ, както знаем, майка ми е учителка, винаги са ми казвали, ти като пораснеш ще станеш или военнослужеща, или учителка. Аз винаги реагирах, че това няма как да стане. Имам предвид, не искам да бъда нито военнослужеща, нито учител. В последствие, както виждате, съм под пагон с униформа, така че отчасти съм наследила професията на баща си и отчасти професията на майка ми, тъй като доста дълго време водих тренировки по бразилско джиу-джитсу, а там се занимавах изцяло с преподавателска дейност. Преподавала съм на деца от 3 годишна възраст до 50, на големи хора, как да се защитават. Така че наследих професията и на двамата ми родители, колкото и да твърдях, че няма да бъда нито като майка ми, нито като баща ми. А какво е чувството да имате майка, която е учителка и тя използвала ли този авторитет и у дома? Чувството е отвратително. Само децата, които имат майки учителки, знаят колко е гадно това чувство. Поради проста причина, че нищо не можеш да скриеш. Ти още преди да си направил белята, те вече са разбрали абсолютно всички, че си направил нещо не както трябва, което не е особено приятно. На мен бележник никога не са ми искали. Майка ми каза, аз ако искам да знам какви оценки имаш, ще отворя дневника и ще разбера, тъй че няма как да ги скриеш. Много лошо чувство. И може да скриеш нищо, защото вече аз го знам и само чакам да чуя дали ще ми го кажат. Да. И извиняй, че прекъсвам и първоначално, като искаш да ми каже нещо, че се е случило в училище и аз казвам пред да почне знам и тя вика и пък ти всичко знаеш и в крайна сметка просто се научих въпреки че знам, да си мълча, докато ми го кажат, за да ни покажа, че го знам. Да ни покажа, че го знам, преди да ми го кажат. Така че лично аз съжалявам всички деца, които учат в училищата, където преподават майките им. А как се чувствате като майка дъщеря с толкова различни, но все пак свързани професии? Николай, ти каза Станислава, че нейните занимания, професии, хоби, това ходейки на джиу-джитсу, хоби ли е? Хоби. Или допълнително занимание, те се препокриват нещата. За това, че аз никога не съм държала Станислава да става учителка. Никога. И никога не съм ме ограничавала в това да прави своите избори сама.
Никога. Лъже. Не. Лъже. Лъже, абсолютно лъже, защото тя ми каза: Станиславо, да не си отишла да учиш за учителка. Ама Това са нейни думи, да не се казваме, да не се излъжиш да ходиш да учиш за учителка. Да, в крайна това сметка, няма как да стане. В крайна сметка ти, виждайки моята професия, си правиш сама извода дали да станеш учителка или да не станеш. Да. Но Нали? иначе имаше да не си посмяла да станеш учителка. Но, да. Не, тя няма как да ми повлияе. За щастие, майка ми е много толерантен човек и ме оставила сама да си правя изборите в живота, но да, определено не бих станала учителка. И аз определено не бих станала пилот. Голяма грешка. По-добре да ме возят. Госпожо Балчева, можете ли да ни разкажете какво дете е била Станислава и какъв родител сте била вие? Аз какво дете съм била? И тя какво дете е била? Скучно. Какъв родител сте била вие, Аз родител. когато тя е била малка? Значи, да правя дете, да ви кажа, вече не се спомням. Минало и много време. Но какво дете е била Станислава? Скучно. Приемам го. В смисъл, не е правила някакви пакости, не ме е злепоставила. Изобщо тя си беше нормално, спокойно, ученолюбиво дете. Тя се четеше. Все нещо четеше вкъщи. Общо взето то с такава майка имаш ли много голям избор? За това, че аз не мога да се... Не, че за това, че водим някакъв разговор, който ще се гледа от някакви хора и нали, да казвам неща, които не са така, но тя беше спокойно дете. Даже сега е по-неспокойно от преди. Да. Не всяко дете може да се похваля, че го гонят от къщи да ходи на дискотека. Да, наистина. Така беше. И ми е правят такива пакости, някакви забележки, да съм имала някакви проблеми с нея. Не, дали защото пак изхождаме от това, че майка работи в училище. Не мога да кажа, но не е била или такова дете, което да ми прави проблеми. Аз често се шегувам, просто такова дете ми се е паднало. Не знам. Какви бяха любимите предмети в училище и кои бяха тези, за които не искахте да чувате? Любим предмет номер 1 – математика. Това е най-уникалният предмет, който може да се съществува. Второ място – физическо. Разбира се, аз съм била и представителка на волейболния ни отбор, тук в училището и в града. И ако ще правим топ 3, нека да кажа физика. Общо взето падам си по точните науки, докато ако трябва да сложим топ 3 на най-омразните ми предмети, биология. Не е моето нещо, определено не е моето нещо. Химия, номер 2, също не е моето нещо, но една идея по-добре го разбирах от биологията. И на трето място география. Много хора си мислиха, че защото майка ми е учителка по география, аз разбирам географията, едва ли не знам всичко с точките и с запетайките, което изобщо не е така. Ако трябваше да избирам между география и история да, география определено не е така, че тук се различаваме на доста голямо ниво, точно поради тази причина. И не си мислете, че ако майка ви е учителка по нещо, то означава, че и вие сте добър по това нещо. Всеки човек си има своите предпочитания. Да, моите топ 3 са наобратно на нейните. Значи география, история, аз много харесвах химия. Повече от биологията. Защо не харесах биологията? Защото ме караха да уча наизуст. Аз не мога да уча, не е стихотворение да го уча наизуст. Затова на мен топ 3 ми са наобратно на дъщеря ми. Аз така точните науки нещо не ми вървяха. А имате ли интересни истории между двете ви в училище? Тук ще се намеся аз, тъй като тя дори не си спомняше, че ми е преподавала в 6-ти клас. Да, което беше шок за мен, докато коментирахме това нещо, твърдейки, че тя ми е преподавала само в 9-ти клас, но аз си спомням първия път, когато тя влезе в час, още в междучасието, предупредих Ние наистина това не се го спомням. Да, предупредих моите съученици да седнат по номера, тъй като, както знаете, тя по принцип изисква това да се стои по номера в час.
те ми казаха, тя ти е майка, ние ще минаваме по-лесно при нея. И аз казах, това, че ми е майка, не означава, че ще бъде по-лесно, даже точно обратното. И тъй като аз тогава бях последен номер, отидах и седнах на последния чин. Тя влезе в часа, остави дневника на масата, седна и първото нещо, което попита, вие наредени ли сте по номера? При което отговора беше не. Погледна ме строго и каза, не ви ли предупредиха, че аз обичам в моите часове да се стои по номера? Аз си замълчах, нищо не казах, целият клас просто мълчеше. Реши нищо повече да не казва относно по номерата, само предупреди от следващия час да сте наредени по номера. Това ми е едно от условията. Сега продължавам с другите условия. Когато аз говоря в час, вие ще мълчите. Когато ви питам, ще отговаряте. Когато ме видите да дъвча дъвка в час, тогава ви разрешавам и вие да дъвчете дъвка в час. Ако аз ям и пия кафе по време на часа, тогава и вие имате право да ядете и да пиете кафе по време на час. Някакви въпроси има ли? При което имаме една наша учителка, която използваше израза "искам да чуя тишината". Тогава разбрах в пълен аспект какво означава това да чуеш тишината. Никой не посмя повече да мръдне или да каже каквото и да било в нейно присъствие. Така че за мен това е... те пък сякаш, че не те познават. Така че за мен това е най-яркият спомен, който имам. Спомням си го до ден днешен, точно така както беше. Но пък ето майка ми изобщо твърди, че ми е преподавала 9-ти клас. Няма лошо. Да, наистина деца не си го спомням. Да. Това са били по-малки, в 9-ти клас, там си спомням, че съм ти преподавала. За по-малки, 5-6, не си спомням. И всеки път, когато влизаше в час да ни замества, хора, такава тишина няма. Разбирате ли, просто муха да брънне и ще се чуе навсякъде. Така че определено всява респект във всички. Може пък да съм се променила? Не мисля. Вие вече казахте, че сте била доста скучно дете, но имало ли някаква голяма пакост, която сте направили в училище? В училище не. Не можех да подбивам реномето на майка ми по каквато и да била причина, защото просто тя ме е научила къде са границите, къде можеш да правиш бели, къде не можеш да правиш бели. Не, че навън не сме правили, когато сме излизали, но в училище никога не съм си позволявала да злепоставям себе си, нея или, нали, в случая и баща ми, по какъвто и да било начин. Просто така съм научена, че не трябва тези неща да се правят. Извън училище, да, но в училище не си го позволявах по абсолютно никакъв начин. За които аз не знам. За които не знам, извън училище, не знам какво пакости е правила. Деца сме били сега. Да, разбира се. Всеки е правил пакости. Да. Ако можехте за един ден да бъдете отново ученици, какво бихте направили? Вече пакости, определено, със сигурност. Не, със сигурност бих направила нещо, което да се помни. Така. Не само да ме помнят и да ме знаят като дъщерята на госпожа Балчева, която е пилот, съответно, но щеше да бъде нещо грандиозно. Но вие не го правете. Не дейте. Не правете това от дома си. И в училище най-вече. Някаква грандиозна беля ли трябва? Да, със сигурност. Разбрах. Аз, ако въпросът е отправен и към мен... И към вас е отправен, да. Аз не бих искал. Аз няма защо да се връщам в училище. Аз съм постоянно в училище. Като ученичка? Като ученичка. Нищо не бих направила. Единствено, ако се върна като ученичка, ще вляза пак в отбора по волейбол. Може би и аз също бях в отбора по волейбол, което много ми харесваше, но нищо не се сещам, което трябва да направя нещо много извънредно, ако бъда пак ученичка. Много хубаво си беше, като бяхме ученици. Това училище, живота ми е минал в това училище. За това, че аз винаги съм ученичка.
Нашето поколение е погълнато от телефони, социални мрежи, приложения, постоянно навсякъде учениците ходят с телефоните, но едно време как е изглежда училищният живот без приложения и социални мрежи? Беше много по-забавен. Да. Честно казано, въпреки че вашето поколение е израснало с това постоянно да има клипчета, нещо, което да го забавлява на телефона, вие се ограничавате в случая само с телефоните. Комуникацията между вас е срината. Наблюдавам и при по-млади мои колеги, които идват при нас в базата, просто как комуникацията със всеки изминал випуск, който завършва идва, е все по-намалена и по-намалена. Хората вече не знаят как да общуват лице в лице, не знаят как да си говорят, не знаят как да се изразяват, не знаят как да покажат някакъв вид емоция. Защото вниманието по принцип на младите е събрано в тези 20 секунди, в които гледате рилси или TikTok клипчета или там както ще да е в TikTok, нямам TikTok, съответно. И това първо намалява концентрацията за по-дълъг период от време и намаля комуникацията. За това, ако искате, приемайте съвет, ако искате не, все пак, защото вие сте едно много по-модерно поколение, извадете си главите от телефоните и наистина си комуникирайте помежду си. Не прекъсвайте човешката нишка, не прекъсвайте това да се усмихвате, да се забавлявате, но с изключени телефони. Телефона трябва да служи само единствено за това да се разберете, днеска да си направите среща на пощата и когато се събереш, защото предполагам все още е на пощата срещата, на пощата, просто след това да ги приберете в джобовете и само да ги извадите, да се направите по някаква снимка, за да имате спомени от това къде сте били, защото след време ще ви бъдат изключително ценни. Но до там говорете помежду си, комуникирайте, но не е толкова много чрез социалните мрежи, както го правите по принцип. Говоря като цяло. Значи във времето, в което пък аз съм живяла, там такива средства за информация нямаше. И сега ние, когато примерно трябваше да правим контролна или класна, се събирахме на групички и този, който разбира от предмета, по който ще се прави някаква контролна, обясняваш на останалите. Тогава имахме много карти по стените и си обясняхме нещата. Визуално нещата винаги се приемат по-лесно. Когато имахме домашни, не ги търсехме в интернет, а ходихме на библиотеката. Може би някои от вас никога не са ходили на библиотека. И там си пишахме домашните, защото ние имахме семинари, се наричаше. И тогава комуникацията беше много по-добра от сега. И в този ред на мисли, какво друго бихте ни посъветвали? Освен това да поддържаме връзката между себе си. Значи аз всеки час ви казвам, че трябва да пробвате нещата, за да знаете дали ще ви се получи. Нали го казвам винаги това. Дори нещо, някакъв порок да е, след като искаш да опиташ нещо, опитай го да видиш дали ще ти хареса, а не да го прави, защото другите го правят. Когато искаш да опиташ, а не опитваш, винаги ще се даваш после въпроса, защо не опитах. Може би ще да се получи, но може би нямаш да се получи. Но в крайна сметка, опитвайки, разбираш дали ще стане това, което си решил да направиш или не. Тоест, опитвайте да си сбъдвате мечтите и не случайно ви пожелавам, когато имате някакъв повод, че сами трябва да си сбъднете мечтите. Не да чакайте някой да ви ги сбъдне той. Нали, пожелавам ви това. А ако можехте да размените професиите си за един ден, бихте ли го направили и смятате ли, че бихте се справили? Ами, аз по-скоро Станислава, тя знае естеството на моята професия. Аз не знам естеството на нейната професия, защото тя е по-специфична и нали, по-секретна. Просто ми е интересно как протича един нейн работен ден. Не бих казала, че искам да се сменя професията. Аз, честно казано, не бих станала учителка в този аспект, в който е
в който е тя. Знам, че това не е моето нещо, знам, че трябва изключително много да се говори, а аз се научих да говоря покрай малкия ми син, тъй като тя настояваше постоянно да му говоря. Иначе аз съм доста по-обрана, казвам нещата с по-малко изречения, по-малко думи и това не е подходящо за учителската професия като цяло, поне от моята гледна точка. Затова не бих била на нейно място, това да дойда в училище и да започна да говоря и понякога даже да повтарям едно и също нещо, тъй като имам с няколко поредни класа, което трябва да взема едно и също нещо. Присъствах на нейни онлайн уроци, по време на коронавируса, когато беше, и имаше 3 поредни класа, които учиха едно и също нещо. А и аз накрая казах, не знам дали те са го научили, викам, аз го научих, викам със сигурност. И да не съм го знаела, със сигурност съм го научила. Така че определено това не е моето амплоа. Тя е човека, който може да разтяга лукуми. Да, и ние тук сме на едно и също мнение, че нито тя иска да смени професията си, нито аз искам да сменя професията. Аз си харесвам професията. Сега всяка професия има и положителни и отрицателни неща. Някои неща не зависят от нас, които не ни харесват в професията. Много често мърморим, че не харесваме нещо в професията си, но ако не мърморим, то пък няма да има прогрес. Нали? Защото няма перфектна професия, деца. Това е моето мнение. Въпросът е да си избереш професия, която да ти доставя удоволствие. На мен ми е приятно, че ще дойда в училище, че ще ви видя и така. А кой е най-важният урок, който сте научили една от друга? Да бъда себе си, да се отстоявам на 100% и дори да греша, да поема последиците на своите грешки, да се изправя, да се изтупам и да продължа да опитвам, докато не се получи. Или не разбера, че определеното нещо не е за мен, правя го грешно и трябва да променя нещата по начина, по който ги правя. Даре, какво попита? Извинявай, че се разсеях. Питах какво сте научили една от друга, както и вие от нея. Просто Станислава е по-практична. По-обрана, тя ви каза. Даже аз понякога се тренирам да не бъда толкова подробна, обстоятелствена. Госпожата ще каже кое е правилното, но не ми се получава. Аз просто винаги нещо говоря. Докато тя даже ме очудва, тук последните години наистина много е почнала да говори. Между много говоря и не млъквам е доста голяма разликата, да. Говоря си. Да, аз за това мълча, защото ти говориш. Някой трябва да слуша. Да, аз съм перфектният слушател. Да, точно така. А ако можехте да прекарате един ден заедно, без работа и ангажименти, как бихте го прекарали? Тя ще ме накара да чистя. Ще започнем от сутринта, дори няма да ме оставя да си изпия кафето, тъй като аз живея в Пловдив, далеч от нея, поради определени причини, вече разбрахме какви. Да, но ще ме накара да чистя със сигурност и след като ни хареса как съм изчистила, ще изчисти след мене. Да. Така че в чистене със сигурност. Така е. Аз като изчистя след това, тя ми казва, всичко си ми подредила и ще не мога да намеря. Да, отнеми 6 месеца да я науча, че чиниите не се мият и че има съдомиялня, в която те се поставят и конкретната машина върши работата. Аз обичам да мия чини. Но тя просто обича да мие чини. Аз направо не го разбирам това нещо. Не обичам да гладя, но обичам да мия чини. С това напоследък, когато дойде в къщи, нарочно оставям мивката да е пълна с чини, да уча как се нарежда съдомиялня, как се пуска, за да може да свиква с това, че чиниите не се мият на ръка. Не мият се. Не се мият на ръка. Не. Може на ръка. И така. За това, че това бих я накарала, но тя просто си такава сега. След като има кой да чисти, сега се чисти сама. Преди чистиш мама. Да, така е. Неволята учи. Да.
Да. Точно Виках неволята, не дойде и почнах да си правя нещата. И сега няма деца, ако аз трябва да отговоря на този въпрос, значи бихме си така поклюкарствали на воля. Ако съм в настроение да си говоря. Да. Да. Тоест, докато чисти, може да си клюкарстваме. Да. Какво най-много ви накара да се гордеете една с друга? Аз се гордея, че имам подкрепяща майка, която е уважавана от всички в училище, тъй като не съм срещала човек, на който съм казала, че майка ми е учителка в училището, тя да му е преподавала и да съм чула да говорят нещо лошо по нейн адрес. Така че аз се гордея, че имам такава майка, която ме подкрепя, която е ерудирана и на която мога да разчитам. Пък аз се гордея, че имам дъщеря, която, как да ви кажа, че тя е моя по-практичен вариант. Направо Боб си фърлява за мен. Това е. Тя е по-практична. Наистина, много е практична и много е креативна. Бързо чатка нещата, което много ми харесва. Това в нея ми харесва. Много мило. Да. Като за финал искаме да отправим едно предизвикателство към вас. Ще имате 2 минути да напишете едно кратко писмо, един на друг. И след това трябва да си ги размините и да ги прочетете. Добре. Леле, ми като не знаеш азбука, какво правиш? Очилата да се... Мислех, че тук ще ми дадеш някакви листа 4 да пиша. Така е по-добре. Перфектно е. Аз съм първа, нали? Може ли ти да не си първа? Значи, много често, понеже аз по все говоря, и естествено, докато Станислава е била дете, сигурно съм и надула главата, но когато почваш да се избира каква професия къде да се насочи и така нататък, аз си казах следното, което не искате да е хумористично. Казах, Станислава, ти трябва да можеш да се справиш с живота, нали така? Значи няма как да чакаме принца на белия кон да дойде, да ни вземе и да ни свърши работата. Ако дойде, няма да го върнем, но трябва да можем да се оправим и без принца на белия кон. И нещо, което и казах, казах и Станислава, избърти са жертви. След известно време Станислава се прибра вкъщи и ми вика, виж какво пише тук. Ма то пишеше на английски, аз не разбирам. И тя си татуирала това мое изречение. Не знам, изречение ли е, как госпожата така? Цитат. Цитат: изборите са жертви. Разбрахте ли ме? Или не? Един ме разбра и той е погрешно. Зато и, че винаги съм я учила да бъде практична. Както винаги говоря на вас, всеки час да бъдете практични. Много често сега те се опитват да преписват. Като правят контролни. Айде, почна. Нали така? И аз какво ви казвам, деца? Значи, трябва да пробвате. Дали ще ви се получи да препишете? Ако ви се получи, супер. Ако не се получи, ще видим какво ще стане. Обаче, ако не си пробвал, откъде да знаеш дали ще се получи или няма да се получи? Все пак на изпит никога не се ходи само със собствени знания. Разбира се. Това имам предвид да си практичен. Разбирате ли? Защото то в живота, нали ви казах преди малко, дали за преписване ще бъде, дали някаква професия да си избереш, нещо да правиш, да се занимаваш, ти трябва да пробваш дали ще се получи. А няма да се чудиш сега, ма то ще стане ли, няма ли да стане, и в крайна сметка в един момент ще се каже, що не пробвах сега, за да разбера дали ще ми се получи или няма да ми се получи. Затова я казах, че изборите са жертви, защото тя ако си избрала нещо Винаги, когато си избираш да правиш нещо, жертваш нещо заради това нещо. Или ти си избрал да бъдеш
учител, жертвал си нещо заради тази професия. Предстои ви да се избирате професия и цял живот ще видите, нали, през живота си, че как за да постигнеш нещо, жертваш друго нещо. Затова твърдя, че изборите са жертви. Не, че някой ще умира, нали, в смисъл такъв, ще пада в неравна борба и ще се бие с някой и ще се бори. Това имам предвид. Иначе, то е изречение, но част и цитат. Целият цитат е: изборите са жертви и неизбежно това означава да жертваш нещо, което искаш, за нещо, което искаш много повече. Да. Така че дори когато си избирате дали да ядете пица или дюнер, което е най-елементарното, вие жертвате примерно парчето пица, за да ядете дюнер. До това какво ще правите с живота си. Аз зачета ли? Чете? Да. Добре. Аз започнах така доста... Мила моя мамо, понякога изобщо не си сладка и добричка. Даде ми прекалено важни уроци за живота на възраст, на която не всеки би ги разбрал. Както за принца на бял кон, разбира се, това беше доста добре казано. Тя използва доста по-цветущ език, когато ми го каза това нещо, но като изключим камерите ще ви го кажа, защото наистина ще трябва да сложиш 18+. Да. Но ти благодаря за това, че ми ги даде. Благодаря ти за това, че не спираше да ми ги напомняш и за това, че всеки урок, когато ти го кажат, е все едно, че да четеш Малкия принц на различна възраст. На различна възраст разбираш книгата по съвсем различен начин. За това уроците, които си ми давала на различни възрасти, съм ги разбирала по различен начин. Може би първия път, когато си ми го казвала, е било: тая пък какви глупости ми говори. Но сега вече осъзнавам за всеки един урок, който си ми дала, че е бил правилен и че нещата са се случвали общо взето така, както си казвала, че се случат. Но както каза, не може да познаеш числата само от тотото. Да, така е. Много кофти. В случая, моят съвет към всички е: поставяйте си цели, поставяйте си и мечти. Целите зависят само и изцяло единствено от вас. Те са, може би, по-краткосрочни от мечтите, но човек трябва да мечтае. Ако искаш да мечтаеш да живееш сам някъде в дървена къща, нека това да бъде мечтата. Но целта трябва да е нещо реално, нещо значимо и нещо постижимо. Поставяйте си малки цели, постигайте ги и се възнаграждавайте всеки път, когато го постигнете. Дори в случая да си решил, че ще свалиш 2 кг, в момента, в който ги свалиш тия 2 кг, няма как да си купиш да хапнеш нещо, що ще ги качиш, нали, съответно. Но ако трябва, самичък се потупай по рамото и кажи: браво, аз успях да постигна целта, която съм си казал, че ще постигна този месец. Защото и тя ме научи на това нещо. Никой няма да ти каже браво. И не чакай браво от никого. Единственият човек, от когото можеш да чакаш браво и удовлетворение, е самия себе си. Ако ти си доволен с това, което си постигнал, няма значение какво мислят другите хора за теб. И според мен щастието е в постигането на малките цели в живота. Те големите си идват с времето. Но те фактически, малките цели в крайна сметка са една голяма цел. Да. Или една голяма мечта. Тоест, или стъпка към мечтата. Или стъпка към мечтата, да. Относно това, където тя каза за помагането, това ако искате го включвайте, ако искате, нали, не го включвайте. Наложи ми се няколко пъти да ходя по училищата в Пловдив, инициатива, нали, съответно на армията. Трябваше да им изнасям определени лекции. И аз им изнасях лекциите, но те не бяха, някои по принцип не са доста заинтересовани от това, което се случва. Но единия път се случи така, че в следващия час след аз като влязах, имаха химия. И някой се сети по средата на часа, че те имали домашна по химия.
В целия клас само едно момче беше решило задачата по химия. И те дори не знаеха, че е решило задачата. Аз просто попитах някой решил ли е задачата. Едно момче дигна ръка и аз му казах, хайде, викам, взимай маркера сега и почвай, викам, да пишеш на дъската. Другите, викам, вадете тетрадките и почвайте да приписвате. От това, което, нали, съответно е написано на дъската. Затова помагайте си по този начин. Както споделих и днес, аз не съм била добра по биология и по химия, завърших благодарение на това, че съученичката, която стоеше до мен, реши, че ще кандидатства с тези двата предмета и когато аз имах нужда, тя ми е помагала, разяснявала ми е и е била там, когато съм имала нужда. Когато тя е имала нужда от знанията по предметите, които имам аз, и аз съм била там до нея. Така че помагайте си, от това по-хубаво нещо няма. Благодарим ви за прекрасния разговор, който успяхме да направим. Изключително сме щастливи, че успяхме да се запознаем с вас, а с вас, госпожо, ще се видим в час. Много ще се радвам. Благодаря за поканата, радвам се, че ме направихте част от това изживяване. И аз благодаря за поканата, много ме изненадахте и даже ме разчувствахте. Благодаря.